Искам да стигна до този китеник. Много ми е жал за него, но няма да си го взема. Моята любов към китениците също има граници. Здравейте, аз съм Невена и се намирам в град Градина. Това е детската зала на Музея на хумора и сатирата. Тук можете спокойно да се омажете с почва, като си направите бомба от семена. Очаквам Марги, за да отидем на поредното посещение от проекта Сметни богатства. Здрасти, Нечи! Здрасти, Марги! На къде днес? Днес ще посетим едно много интересно място. Това е депото за отпадъци. Сметището? Да. Знаеш ли, че компостът за твоите бомби от семена идва от тях? Не знаех. Ще ми бъде интересно да видя как се прави. Хайде! Здравейте! Здрасти, Дени! Това е Невена. Здравейте! Приятно ми е, Деница. Аз съм Невена, еколог на регионалното депо. И днеска ще се разходим малко из депото. Искате ли? Да, първо да се претеглим на кантара. Ще може ли? Колко тежим? 160. 160? Май сме закусвали повече. Аз си помислих, че само със светлина ще ми се изчистя. Да, лазерно изчистим. Тук работят нашите луди учени, които правят анализи на водите, които преминават през отпадъка. Ако искате да продължим навън за лов на отпадъци. Това депо е с невероятна гледка. Наричаме го тайно спа-курорт. Сега ще идем до сепариращата инсталация. Там отпадъка от жълтите контейнери се сортира. Накрая преминава и през един магнит, който пък да улови металите. Да, ама има метали, които не ги хваща магнит. Има. Те си ги отделят ръчно. Тук всеки отговаря за различен вид отпадък. Супер, значи трябва да си даваме сметка, че когато хвърляме отпадъците си в кофите, всъщност след това някой се занимава чисто физически с тях и ги разделя. И някой пипа този отпадък. Защото всичко, което не става за рециклиране, било е замърсено или е от такъв материал, който не може да се рециклира, отива за депониране. А примерно в пластмасово шише, в което има течност, то може ли да се използва пак или трябва да излеем течността преди да го хвърлим? Трябва да излеем течността преди да го хвърлим, защото рискуваме да замърсим всички останали отпадъци. Например, ако течността се излее в контейнера и вътре има хартия, шанса да използваме тази хартия за рециклиране след това е много малък. В санитарните отпадъци доста често изхвърляме и не само туалетната хартия, но и други санитарни материали, като например накания памперс на бебето. Или дамска превръзка, или които дамска съдържат пластмаса. Да. Тях е по-добре да ги изхвърлим в жълтия контейнер. Ако имаме една напитка, която можем да изберем дали да я пием в стъкло, пластмаса очевидно не е добра идея, и в алуминий, кое от трите е най-екологичното? Най-екологично е стъклото, защото то може да се рециклира безброй много пъти. А какво трябва да кажем за мита? Аз го разделям, а те после го сипат в един и същ камион. Ами, камионите всъщност са различни, така че хората не трябва да се притесняват. Ако евентуално забележат нещо такова, е хубаво да подадат сигнал, защото значи се случва нещо нередно. Оле, има един китеник! Има втори китеник! Това е нашия готов компост, който сме произвели от растителен отпадък и от кухненски отпадък. Кафявото кошче. Да, кафявото кошче. Там нещичко е пораснало. Да, това показва, че е хранителен. Добре, и това е компостът, който ние ползваме също в град Градина, за да правим бомби от семена. Именно. Това е клетката за депониране. Последната стъпка от развитието на отпадъка. За съжаление, това е крайната точка. Най-тъжната гледка в цялото депо. Да. Марги, защо за Музея на хумора и сатирата е важна темата екология? Биеналето на хумора и сатирата е посветено на темата екология. То е така най-старото биенале, огромен международен форум. Доста закъсняваме в България да свържем изкуството и темата за екологията и хумора, разбира се, което всъщност е
така големия бонус на нашото биенале. Както с карикатурата, така и с съвременното изкуство. Най-вече да тренираме чувствителността на хората към тази тема, защото проблема с темата екология, че или не знаем на къде се насочва планетата и ние какво въздействие имаме, или си мислим, че сме прекалено малки, за да можем да повлияем. И всъщност това е някакси за мен ключовия въпрос, около който се надявам да се завърти и биеналето. Също искаме самия музей да бъде много по-екологичен. Не издържам, слизам в буклука. О, вау! Докъде ли ще потъна? Пластмаси, гуми, гумени маркучи, обувки, стиропор до напрен, Крокс, 36-ти номер. О, има мече! Има мече! Мечо! Добре, на 4 крака става качване. И как драпа? О, там наистина е последна спирка за отпадъка. Ден, имаш много добра идея за събитие на депото. Каква е тя? Имаме идея да направим концерт на депото като едно алтернативно място за форми на събития и на изкуство дори. И скоро ще почнете да късате билетчета и ще ни конкурирате. Още малко остана. Дени, мисля си, че трябва да кажем нещо, което хората, които гледат кадри, няма как да разберат. Мирише ли на депото? Мирише на море, така да го кажа. Всъщност на депото не мирише, на много малко участъци мирише. И аз бих казала нещо друго. С миризмата се свиква. Но с количеството отпадъци трудно човек може да свикне. Това беше добър финал. Ако имаме звук... Нечето отиде да прибере мечето. Имаше колебания и в крайна сметка сърцето й се размекна. И каза, че не може да го остави тук самичко. Знам, сигурно ще го видим някъде в инсталацията. Та-да! Ми трябва някаква найлонка, в която да го сложа. Може би найлонка трябваше да се взема.